Твоя ден на Коледа продължава. Работодателят дължи минимум двойно възнаграждение на своите служители, ако работят по време на коледните празници. Какво още трябва да знаем обаче за работата по време на официалните почивни дни, ще ни каже сега Биляна Борисова, която е с Мария Лазарова, областен координатор на КНСБ Монтана. Биляна, здравей! Здравейте, за съжаление на някои им се налага да работят и по празниците, но какви са правата и задълженията и на работодатели и на работници, сега ще разберем от Мария Лазарова, областен координатор на КНСБ в Монтана. Всъщност да започнем с това, какво трябва да знаят работещите, които работят по време на празниците? Здравейте! Работещите, които работят по време на празниците, трябва да знаят следното. Когато са на сумарно изчисляване на работното време, това е на сменен режим на работа, трябва да имат графици. А хората, които са на 5-дневната работна седмица, празниците се падат събота, неделя, трябва да имат задължително заповед от работодателя. По този начин, с графите, с заповедта от работодателя, те могат да докажат пред инспекция по труда, ако не има заплатено както е по кодекс на труда или по колективен трудов договор. А какво трябва да знаят работодателите обаче? Задължително трябва да изготвят графици и задължително трябва да пускат заповед, когато се работи извънреден труд или се работи по празници. Какво се заплаща? Когато е на официални празници, се заплаща 100%. Може да е договорено в... Това е по кодекс на труда. Може да е договорено в колективен трудов договор и по-високо заплащане. А когато е в извънреден труд, се полага в събота и неделя, се заплаща 75% по кодекс на труда. Което също може да бъде договорено в колективен трудов договор по друг начин заплащането. Когато работим по празниците, това означава ли, че по-малко трябва да работим, не 8 часов работен ден? Или колкото ни кажат? Значи това се упоменава в самата заповед, а графиците те са изготвени. Те графиците могат да бъдат и за 12 часов работен ден, като празничен ден се взема от 0 часа до 24 часа. Нали, няма как да работим и да се взима, ние работим 12 часа, но от 0 часа до 24 часа на празничния ден. А в заповедта трябва да е упоменато работното време задължително и трябва да е упоменато, че се работи извънреден труд. А може ли да работим по всички празници или все пак трябва да имаме ден почивка, като всички останали? Няма как. Значи, когато е на сумарно изчисляване на смени, се работи 12 часа, след това се почива 12 часа. Ако се полага нощен труд, се работи 12 часа нощен труд и след това се почива 24 часа. Да, възможно е, когато заповедта е дадена за днес, за утре, да, възможно е, имаме 12 часа, но когато е през деня, имаме 12 часа почивка между двата дни. Но работодателят трябва да заплати 100%. Не мога да не ви попитам, ще получат ли тази година повече българи 13-та заплата и бонуси за празници? Надявам се, защото и снощи слушах работодателите, казаха, че ще има 13-та заплата, че ще има бонуси за празниците. Нашите колективни трудови договори има заложени като награди, като бонуси, като 13-та заплата. Така че се надявам нашите синдикални членове да получат 13-та заплата или някакъв бонус и да имат някакви средства за посрещане на новогодишните празници, на коледните и новогодишните празници. Има ли информация колко може да е този коледен бонус? И сравнение с другите години, дали ще е повече или по-малко? Не, нямаме. То е различно. Значи в бюджетната сфера ние правим едни анализи, казваме колко е преходния остатък, колко могат да получат. Навсякъде е различно. Просто няма упоменато една брутна заплата или малко повече или по-малко. Трябва ли сега в края на годината да сме използвали всичката си отпуска? И ако имаме от предишни години, как стоят нещата с отпуска? По принцип, да. Отпуската се дава за календарна година да си почине работника или служителя. Но ако случайно се е случило така, че не съм използвала отпуската си цялата, аз мога да си подам едно заявление до работодателя и да отложа 10 дни в следващата година до юни месец. Мога да използвам това, което ми е останало. По кодекс на труда е 20 дни, затова се казва половината отпуска. Но има структури, които имат повече отпуска, така че се подава едно заявление до работодателя за отлагане в следващата година на тези дни и до юни месец трябва да бъдат взети. Какво така трябва да знаят за финал всички хора, които ще им се налага да работят по празниците, ако според тях има нарушение, към кого да се обърнат?
Значи най-хубаво е да знаят, че без график не се работи, които са на сумарно изчисляване. И без заповед от работодателя също не се работи. Ако иска работодателя да работи, трябва да ми пусне заповед. А графика вече си е график, който си върви и хората на сумарно изчисляване, това е значи на сменен режим, знаят, че този ден съм на работа. Към кого да се обърнат? Могат да се обърнат към инспекция по труда, могат да се обърнат и към нас. Няма проблеми, ние подаваме сигналите до инспекция по труда от наше име, ако те се притесняват, че са нарушени правата им по някакъв начин и не искат да подават имената си в инспекция по труда. Налагало ли ви се до сега в предишни години да съдействате по този начин? О, да, непрекъснато. Непрекъснато подаваме сигнали, когато има до нас подаден сигнал. Ако човека не иска да си каже името, той на нас го казва, защото няма... Трябва да има обратната връзка с нас, но винаги даваме информация, когато има нарушение. А има ли резултат след това? О, да. Има и резултат. Те си вършат много съвестно инспекция по труда работата, правят проверки и налагат съответните санкции. Да, добре. Благодаря ви. Разбрахте, ако работите по празниците и смятате, че има нещо наредно към заплащане или към времето, по което, колко часа работите, въобще нещо ви притеснява, може да се обърнете към структурите на КНСБ в страната. Те ще подадат информация до инспекцията по труда. Така ще се запазят правата ви, може да останете и анонимни, за да получите правна помощ и да знаете защо и за колко сте работили. Важна информация, Биляна. Благодаря ти, Биляна Борисова. А сега, след бъдни вечер,